Caramba, кой е този идиот, който слага мрежи по пътищата? А кой си ти, който не си? Аз съм Бако и съм на 6 години. Ти от тук ли си? А ти? Аз не съм. Аз съм от онези, оттам, пришелците от космоса. Страни, Боко. Значи не си тукашен. Това шараноподобно ми се струва много опасно. И аз да си го излъжа за всеки случай. Не съм от тук, аз съм оттам от Тореза и вашите там горе, там от плажите. Тогава не представляваш никакъв интерес за мен. А да си виждал някой тукашен жител на земята? Разбира се! Чоко, доженен се, Чоко! Направих всичко възможно да те спася, но от този шрам ще те излапа като червейче. Ти ли си, Чоко? Аз съм. От тук ли си? Извинете, моля. Пише ли нещо във вестника? За пришелците от космоса? Още не. Значи сега всички тези да са пришелци от космоса. Не са. Това са само човекоподобни. Сега можем да си поговорим спокойно. Аз съм дошъл да установя контакт с земните жители. За това съм пропътувал милиони светлинни години. Няма ли да идеш? Напротив, мога да те нахраня. Какво обичаш да ядеш най-много? Много салат. Момент! Натисни копчето.
Шоколад. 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 Това не е справедливо. Нали аз му ще рано. Това Боко ли беше? Боко. Боко, който лъже, краде и слага мрежи по пътищата? Да, но той иначе е добро момче. Вече няма да прави така. От какво се страхува най-много този Боко? Моето мило дете, пак те открих. Сега ще продължим урока по летене. Хайде, детето ми.